28-годишно момиче от Пазарджик се нуждае от животоспасяваща операция в чужбина, която трябва да бъде извършена буквално до няколко дни. Теодора Нетова страда от онкологично заболяване, което е лечимо и докторите дават 100% надежда да оздравее след операцията. Цената й обаче е 60 000 лева, сума, която е непосилна за Теодора и нейното семейство. Теди е на 28 години. Скоро и предстои дипломиране в колежа по икономика. Преди 3 години се появява туморно образование на гърба й. Впоследствие става злокачествено и засяга важни органи в тялото й. След една операция у нас и множество изследвания, лекарите се оказват безсилни да помогнат. Поставят и страшната диагноза липосарком. Налага и се да потърси помощ в чужбина. За самата операция 34 000 и близо до 30 000 лева за последващо лечение. Общо около 60 000 лева. По семейството ми с последни сили буквално осигуряват средства. От приятели взимаме, обръщаме се за помощ и е така. Срокът, в който трябва да се извърши животоспасяващата й операция, е изключително кратък – 19 април. Бих призвала хората да бъдат съпричастни. Нека да помогнат институции, бизнеса в България. Нека повярват в нейното бъдеще. Тя е само на 28 години. Бъдещето е пред нея. Определено вярвам. Имам много силна вяра и тази вяра ми помага да се чувствам толкова добре в момента. Искам да покажа на хората, че човек в такова състояние трябва да се предава. Най-вече трябва да се бори, защото всички хора, които най-вече близките ни приятелите, винаги имат нужда на нас. Ако средствата бъдат събрани, Теди ще бъде оперирана от американски специалисти в Анадолския център в Истанбул.